после ще говорим. Сега снимаме само кадри от Поморие Бей. Бъди хладно, ветровито. Са стария капитан най-накрая! Бате ти Удоция се завърна в мача! Стария капитан му са дръпна леко от зарече. Къджето и мето и правим. Обаче, като и не стари морски вълци. Ще накара на там. Ако искаш да почнем да пробваме тук, как е работата? Да, аз стои и мисля. Риба за Теодосие. На кой метър, батко? Его. Браво. Оп, яс! Яс! Скорото уникално действа. Просто без никакъв напън. Работи. А? Работи, да. Я да видим. Батко идват. Айде. Оп, оп. Едно на едно. На косър чипайрето срещу на жорката чипайрето. В момента правим. Е, видяха на чифанахме идват деба малко. Смятай старите кратуни откъде видяха чифанахме риба. На дъното е между другото. На дъното там мало дари. Не е голям размер. Но, батко. На шах се огънала. Сафрит. Сафрит ли бе? Аз ти казах, че това е сафритско. Така го показваш и сафрида. Е, кот тако, сафрит, едър хубав сафрит. Банка са фрите. Кърпа имаш ли? Имаш. Браво. Всичко имам, бе. Подготвене, подготвене. Еми, какво иска се? Аз подготвих ли целия багаж този път? А? Подготвих ли? Само аз пак ще подготвя. Ей, така е. Ама този път някакво кай, защото аз съм подготвил багаж. Вадиш ли? Сафрите, минахме през пасаж сафрит. Иначе пък сафрида е хубав, какво? Ко стана, бе? Фариса. Фариса? О, бачи. Е, идват. Фариса, разфариса и други. Сокорото, дами и господа, е невероятна.
Направо е... толкова плавно. Най-слагер. Ма пластмасе. Лодко слагам. Опа, ето го. На пати. То докато пуснеш, бе, да еба, мамо, да еба. Чернокопа къде е? Еми 2-3 сигурно имаш. Къде гледам как ти е огънато. Четири? Бре, на Жоро, че парето действително много ги работят драците. Я да видим, може докато пуснем. Но хубаво си ги показа, ето го пасажа долу на Гармена. Ето тук горе има. Не знам бе, защото това има, виждате отдоси. Ние сме като тайландците. Кот даде морето. Кот даде морето. Ето го. Оп, дойде. Не, ще се фана. Ще се опитам да го напълня, колкото мога, не. Лекичко. Лекичко идва. Сафриджакис. Отно. 5. Значи, Жорко, този път ти от доската... 5. Аз имам и един чернокоп обаче. Вземи да го извадиш. И имам едно чернокопче, значи е тук чернокопа покрай сафрида, да ти кажа. Чудо си. Що ба, що ба? Идва ли? Има си вана. Клати си на стабилно. Ама като има риба, по-така не го се... Охо, 6. 4. Пасажите. Не знам дали се вижда хубаво на Гармена в момента от с камерата, но е това са пасажите, точките на камерата. После ще дам близък, близък план. Надига, надига, надига на търмък. Е, не е на търмък и мощно. Ама, е, затова е хубаво стоя ти и джик, нали? Една риба на 10 проводки. Харабийка е. Чернокоп почти няма. Скиодоси броят са на ръката на двете ни ръце. Обаче за сметка на това, сафрит има много. Удрят на чернокопските чипарета. Топ чипарето отново е топ. Това е истината. Отново е топ. Хваща. Чипарето е за чернокоп, обаче лови и сафрит. Какво да направим, което има това? Сега ще ходим да го потърсим пак малко с чернокопа на друго място. Да видим какво ще стане. Его теодоската и той вади. Той е с чипари на косърчето. Косърче е твоето лови. Може би, защото са по-големи малко куките. Къд гледам и град си лови, бахте чипарето. И така, има вълна, излезе вятър. Стабиларка се. Тръгваме да търсим чернокопа. Здравейте! И излизаме! Значи, направихме едно влизане сутринта, обаче изведнъж много върна морето. Много силен запад. Поне едно 6-7 метра в секунда го обърна изведнъж. И излизането беше екстремно, вижте, доста целия мокър. Да, мъчетата. Екстремно излизане беше. Нямам го снимано, защото ми трябваха и двете държа, и двете ръце да се държа. А пък съм забрал на гръдника. И така, направихме малко сафрит. Тук в кофта има и някой друг чернокоп. Обаче, за сега това е положението. Това е чернокопия.
имаме още няколко, може би 20 на човека, които сме направили. Обаче това е.